Здравейте и добре дошли! В днешното видео ще ви дадем бърз урок как да използвате таблото за управление, централното място, където можете да наблюдавате целия си автопарк в реално време. От главното меню изберете Управление. Тук виждате картата с всички ваши превозни средства. Когато натиснете Нов изглед, получавате увеличена карта. Този изглед е препоръчителен за повечето потребители. Ако искате да достъпите другите раздели на софтуера от новият изглед, натиснете бутона Меню. Зелените стрелки показват запалени превозни средства, а червените – угасени. Всяко превозно средство е обозначено с модела и регистрационния му номер. Картата предлага два режима на изглед – карта или сателит. Можете също така да премахнете етикетите или релефа според личните си предпочитания. Ако управлявате голям автопарк и искате бързо да намерите конкретно превозно средство, натиснете Устройства. Оттам можете да търсите по статус, име или регистрационен номер. Когато изберете дадено превозно средство, картата незабавно се премества към него. Друг начин да намерите превозно средство или всеки друг елемент в софтуера е да използвате лентата за търсене в горната част на екрана. При избор на превозно средство виждате подробна информация, включително различните нотификации за устройството, което предава към момента, последната актуализация, скоростта, шофьорът, оборотите на двигателя, положението на педала на газта, температурата на товарното отделение за хладилни превозни средства и последното движение. Ако искате да видите точното място, където е паркирано дадено превозно средство, използвайте функцията Street View. Плъзнете и пуснете малкото жълто човече от долния десен ъгъл директно върху улицата на картата. Ще получите изглед от улицата с стрелката на точното място.